Здравейте хора, аз съм Спънчо, до мен е Спрънки и днес... да, и днес ще да, и днес ще играем Skywars. Къде си? Те влизам. Добре. Това е първият епизод. Къде си? Къде съм? Не те виждам. О, картоф. Къде бе? Ето тук не мога да взема. Добре, не те виждам. Дай, ще джойним. О, добре, Ай, не тъж. чакай. Старт, давай, влизай. Така. Спрънки. Смешни ме, добре, Ето. къде си? Айде, тук съм. Добре, давай. Чакай, спри. Спри си оправя контролите, че ме дразнят. В смисъл, малки са ми копчетата. Ай, сега изчакай. Ето така. Трябва да е... Добре. Давай. Да, сървъра спря. Страхотно. Наистина. Да. О, да. Добре, да правим... Добре, да правим нещо, докато се изпише, нали, че се оправя. Я къде си? Аз съм където трябва. Искаш да минем паркура? Айде. Айде. Хайде. Хайде, па. Хайде. И той скочи невероятно. Той падна невероятно. Какво? Добре, аз не съм добър на Skywars. Не, добър съм на Skywars, не съм добър на паркура. Какво? Аз съм летял. Кикнат съм от админ, защото съм летял. Това по-скоро приличаше на падане. Добре. Да пробваме отново. Чакам. Чакам, добре влизай. Дай да играем. Добре, аз съм на каменния мап. Добре, тъй като снимам. Добре. Аз не играя. О, добре, чакай. Аз не съм бърз, защото 20 секунди има. Добре, да. Това е много известен сървър и все пак ще дам IP на сървъра долу в описанието. Че трябва да си някъде тук. Че трябва да си някъде тук, но не си. Аз не те виждам. И аз. Сигурно си някъде надалеч на пчела, нали? Така. Какво за бога? Добре. Какво за бога се случва? Защо? Аз се затапя на моя. Защо? Отново ми изписва, че админ ме е кикнал, защото съм летял. Ми стига се летял, бе. Добре, каква е тази простотия? Ама спри да летя. Че помогни ми като влезеш. Читър. Читър съм, да, друг път. Ай, релогни. Чакам те. Ще ми писа, че... Диско танци. Аре, пич, къде си? Тук съм. Добре, айде. Каменния мап съм. Моля те, кажи ми, че ще влезеш и че не си спектейтър. Моля, кажи ми, че съм влязал. О, добре. Страхотно. Не те виждам. Айде да сметим. Тебе съм, бе. О, боже, много съм ослепях. Защо? Слепак. Ей, този път не летя. Стига, моля, спри. Сериозно. Добре. Може да се изиграя. Не. Не ще да спечеля. Много тъп бък в сървъра.
Искаш ли да... м. наистина. Да. Добре, надявам се да влезеш по-бързо, защото мен ми изтръпнаха краката в Искаш ли в Майнкрафт. някой друг? Не. Айде. Айде, ще си мънкал, къде си? Чакай, ма. Охо, няма стане тени, просто няма се видим. Чакай, бе. Абе, чакай, бе. Сега реогни, защото... Не, Влизай, изчакаме, влизай. изчакаме. Ай, сега влизам аз, влизам аз сега. Аре бе, какво става, бе? Български. Спънчо. Стига, не съм бъгав, Абе, аз играя на Сонито, Как бъгав, къде си? Къде си, брат? Къде си, брат? Не те виждам, Не те виждам, затова реогни сега. Добре. Влизай. Къде си, брат? Да, виждам те, брат. Добре. Да играем, играем, брат. Добре. Няма един монах ли си? То не е ти точно. Аз ще взема някакво оръжие и ще отида да го убия. То ти е по-скоро храм. Добре, моля се, кажи ми, че няма... Аз не летя. И ако ми го изпише, просто ще рейчи квитна тотално и ще снимам на нещо друго. Добре, имам храна, блокчета, меч и хубава броня. Сега, по-важният въпрос е, къде си? Един монах тук се бия с някакъв. Добре, гледай да умреш. Гледай, че е красен. Красен умря. Не, убих го. Аз го убих. Спрънкито умря. И на мен нещо ме бъгва страхотно. Честито! Спектейтвай, мале. Ти ма спектейтвай. Аз играя. И аз, добре. Що го взех? То скама, кой ма би? Какво става? Какво става? Що се върти като луд? Ти не си ли? Ай, муко е. Аз се затапя. Добре, На моя монах. Тотално бъгва нещо сървъра или нещо играта или не знам. Спънчо се затапя с крабъл. Мисля, че е от сървъра. Ти каква броня имаш? Ама гай. Аз имам... имам айрон потушки, айрон каска, златни, кожени панталонки и златен честилец. И аз, само че имам рицарски. Защо говоря с едно с рицарски? Че ти май, са рицарски. Чейн. Не. Чейн е такива верижни. Чейн леган. Верижни. Абе, я ти отиди на центъра, пак аз ще видя и ще чакам. Аз натам се запутвам, само че нещо... Чакай, аз забравих да си служа арма. Да не му убия като някакъв пълен мол. То на центъра вече има някакъв. Ли? Че не е пълен. Те знам какво те интересува. Аз си направих... Омага! То сме замера! Връщай са! Омага! Връщай са бързо, бе! Не! Какво ста? Връщай са! Само те хвана. Мале, ще ядеш по-много. Ама яй ти се запъти пък. Дрим на време, нали? Не само мене да ма целят. Тук сега си правя стон меч. Добре. Ой, то пак ма погна. Стренги е готов за битка. То пак ма погна. Я го разсеивай, докато аз отида. Гледай стиралата, махай се. Махай се, че да ни дойда. Жесток лак ми почна. Лак ли? Да, лек. Странно. Хая. Не, не си го и помисли. Какво става? Не! Убили бе! Да. Добре. Аз мисля да бягам. И финалният пъзлю. Чакай, чувам аз се затъпвам. Пъзлю, къде си? Аз се затъпвам в... Така, има двама вече.
които скоро ще... Не се затапвай, човек. Не дей, бе. Аз съм пъзлил. Не дей, този клип ще стане половин час. Престани. Да се отказвам да мене какво ме интересува. Не дей, човек. Добре, има някакъв, който каза с нас тъпо име. Добре, той... Не, бе, човек, що се затапи, бе? Защото съм пъзлил. Той ти си пъзлил, то ми е ясно ти. Не те се затапа, бе, човек. Престани. Много е страх. Тумага. Оня идва ли? Оня не идва. Ома гъде, брат, сериозно ли? Да. Пъзля. Пъзлото ще спечели този Skywars. Няма да го спечели. Всички други ще се откажат. Няма да го спечели, защото или имаш два варианта. Или ще умреш от онзи, или ще победиш. Или авам някой да табанни са. Или ще спра клипа. Или, за да не спра клипа, ти просто ще се опиташ да ги щупиш тези камъни. Не И мога. ако не ги... Добре, значи ще трябва да излезеш. Що? Опс. Оня да се отказва. Опа. Излязах от Майнкрафт. Невероятно. Еми... О, човек, сега... Отиди, има, видиш. Да. Отиди, бе. Отиди, бе. О, същински спрънги си, брат. Спринги. Аз съм почнал леко с дърво. Да, ето и съм. Йо, и разкърчи се. Къде е мечът, когато ти трябва? Добре, човек, отказай се, иначе спирам клипа. Аз ще го... Добре, айде, махам са. Оня печели. Така е. Глупак.